Ама извинявам се, искам да задам въпроса на господата от международната общност, наследници на англичани, американци. Ма те бяха тук в България след Втора световна война, имаше съюзна комисия. И какво ни казаха господата Чърчил и Рузвелт и след него? Ще правите и ще слушате Съветския съюз. И ние го слушахме много добре. Да, и, да, да. И в този смисъл, веднъж у нас в един момент се седим, че били ах, верни слуги. Ами къде бяха тогава те, когато... Нормално е да има субординация, така, да има подписваш документи, да избира се страши, лоялен към тази служба. Тя те допуска до нея. Ама отчитаха ли се на някого от КГБ? Не. Вижте, тук имаше съветски съветници, както сега има американски, натовски, министерство, съответните управления. И те са... В държавна сигурност, да, различните отдели... До коя година са били? Състояли хора от КГБ? Да, както сега има хора от сери от натовските служби. Сега във всички служби на Министерството на вътрешните работи има съветници. Ма как стоят координатори? По цял ден ходят си на работа? Не по цял ден. Той ще има кабинет. Да. И когато... Ама ходи си на работа, стои си да, цялата година. Ходи си на работа, ако искаш си, да, нали, информират го периодически и така нататък. Но те се държаха много скромно. Те, моят въпрос беше сега. Сега има ли групи няма на бивши агенти на няма, държавна сигурност, които дърпат конците на съвремието ни? Няма такова нещо. Имам три лица, мога... Ако си, аз понеже съм израснал в силно вярваща среда, религиозна или вярваща по-точно, мога да ви кажа, сега аз познавам тебе, ти познаваш мене, може да си направим услуга. Някаква, нали, защото от стари времена бил си ми агент или сме били заедно в операция. Но център, политически, икономически, координиран център, абсурд. Сега той е Монтерей, това са хора, приятели, пенсионери. Отиват, пият си ракията и си клюкарстват, си говорят си за минало и така нататък. Често ми нас не хода никога там. Не ги подценявате обаче? Никак не ги подценявам. Викам, за не хода при вас, защото викам, вие не говорите за жени. Вече сте минали във възраст, когато сте станали твърди добродетелни по възрастови причини сте станали. Не ги ли обиждате сега? Може не, не ги обиждам, защото това да е нормално. Ти... Живота е такъв. Живота е такъв. Така че това са митове на някой, който му служи за оправдание.